Здравейте, хора, аз мъд, вие не сте. Какво правите? Отдавна не сме се виждали, т.е. от два дена. Т.е. вие не сте ме виждали от два дена. Аз не съм виждал никога, повечето от вас. Всъщност, ако в тия два дена вие сте гледали нещо мое, пак сте ме виждали. Т.е. като теглиме чертата, не знаем от кога не сме се виждали. А днес е сряда, което значи, че остават само още няколко дена от коледната промоция в Мъци магазина в Кондант. Може да натиснете тук, за да видите. Всички артикули ще бъдат намалени с 10%. До неделя. И ако направите поръчка до неделя, тя ще ви очаква по делхата на 25-ти. А мега намаление тази година ще има на Тиксото, ще спаси света дизайна, който ще бъде намален с 50%. Също пуснах и лимитиран армия свичър, който също ще бъде наличен до неделя. Изобщо много коледни изненади има и започваме с реакцията на съдби на кръстопът. Така, този декември ще бъде доста интересен, с доста подаръци, включително има Star Wars тази година. Адвертайзват го като края на сагата, дали ще бъде така, предстои да разберем. Междузвездни войни, Възходът на Скайуокър, премиера на 20 декември. Какво? Аз лично като огромен фен на поредицата много се вълнувам, кажете и вие дали се вълнувате. А сега да обърнем внимание на една друга сага, която е почти толкова емблематична, колкото Star Wars. Всъщност двете имат толкова много сходни неща. Интрото им. Това как всеки епизод на Star Wars започва с кадри на космоса. И всеки епизод на Съдби на кръстопът започва с... София. Тоест Съдби на кръстопът са българския Star Wars. Да видим какъв е днешния случай. В този блок, в двустаен апартамент, живее 30-годишният инструктор по плуване Симеон Азунов. Много интересно на какъв уред заварваме този инструктор по плуване. Не, че е нещо ненормално, де. Но дай да знам да го бяха показали как плува. Заедно с 60-годишната си майка Румяна. На Симеон никак не му е лесно с майка му. Еми на 40 години да живееш с майка си, сигурно не е лесно. Тъй като бившата медицинска сестра има много труден характер. Освен това, от няколко години насам тя редовно злоупотребява с алкохол. Ето го епизодът за медицинската сестра и медицинския спирт. И ние вече знаем коя ще бъде днешната ни... лисица. 60-годишната Румяна до такава степен е обсебила ежедневието на сина си. Ма те какво, бият ли си сега? Откакто преди 10 години почина баща ми, майка ми се вкопчила в мен. Доста необичайна е тази история. Обикновено пияниците имат един единствен интерес и не обръщат толкова голямо внимание на останалия свят. Ай, отскоро почва да се напива много и хората вече взеха да отбягват в квартала, мислят за пияница. Еми ако редовно злоупотребява с алкохола, както каза говорителя, значи може би от квартала са прави. Както винаги да видим лисицата какво мисли. С Мони си живеем чудесно. Толкова се обичаме, толкова се уважаваме. Като Едип цар и майка му. И няма да го пусна никога да си тръгне от мене. Винаги ще си живееме заедно. Само се моля на Господа, не ми доведе някаква никаквица да ми вгорчи живота. Преди 3 месеца Симеон се запознава с 28-годишната Мартина. Естествено, че натам ще тръгнат нещата в епизода. Майката Румяна никак не е очарована от тази ситуация. А стига бе! Откакто се помъкна с тая, направо ми изчерни живота. Искам да спра за малко, за да изръкопляскам на жената, доста добра актриса. Не мога да я понасам та. Изобщо не ми харесва. Каква е клющава... Лисица! Обичам си го Симо много. Той си ми е... От пръв поглед се видяхме и се харесахме. Но пък изгората на нашия протагонист също прилича малко на лисица. До момента, в който се запознах с майка му и видях, що за... човек наистина може да бъде. Да се държи фрапиращо, да ме излага навсякъде. Къде навсякъде? Вие да не би да излизате заедно. Да. Вие просто не знаете за какво става въпрос. Ами нали за това правят този епизод, за да разбереме, госпожице? И преди няколко седмици те разбират, че ще имат дете. Откакто казах на майка ми, че ще става баба, тя стане лошо. Интересното е, че в епизодите, в които ние сме разгледали, това не е първата баба, която реагира така на новината. Как си ги представяш на сестрата, че ние ще ти гледаме детето? Направо не знаех какво да правя, звъннах на бърза помощ. Те добре, че дойдоха на време. Ей, жената припаднала, той колко спокойно звъни на бърза помощ. Какво бе, куче? И ти ли ще гледаш с мене? Стой тук. Но казаха, че трябва да има нужда от внимание, да се наложи 2-3 дена да съм около нея непрекъснато. Еми вие живеете заедно, така че знам ли, може би си свикнал. Но сега като са и били успокоителни, съм сигурен, че вече ще бъде по-уравновесена. Она нарочно е забременяла, за да го върже! Или пък не. И да ми го отнеме, да ми го отмъкне!
Няма никаква милост и жалост! Лисица! Само през трупа ми! А, тук вече отиват нещата на зле. Симеон трябва да реши мен или майка си, избира. Много смело от твоя страна. Два дни по-късно... Каква страшна музика, какво ли ще се случи сега? 28 годишната Мартина отива да вземе Симеон. Тя е твърдо решена да каже на Румяна какво мисли и да измъкне приятеля си от дома на майка му. Вижте, за последно може да се сбугувате с нея, защото не е тръгнала на добре. Набряг на Черно море. Разпяла се, значи пак се е напила. Или пък може да обича да пее. Аз не се напивам, но понякога също ми се случва да пея. Тъпа жена. Явно ще има тежък скандал, обаче... Какво да правим? Трябва да го направим. Какво да правим? Трябва да го направим. Иначе какво ще правим? Правим го! Здравей! Какво искаш? Идвам да взема Симо. Моля? Макар ужасното качество, можете да видите толкова корени и поглед. Чаква. Няма го тука. И как го няма тука? Ми, няма го, казвам ти, че го няма, да. Умря! Не си е вкъщи. А пък и да си е вкъщи, изобщо не искате види. Защо ми говориш така? Чакай малко. Значи забележете как гаджето на Симо отиде натам настроена за скандал, а майката звучеше в много добро настроение, сега изведнъж си обърнаха ролите. За какво те чакам? Защо ми говориш? Предупредила така? Съм го. И майката почна да идига скандали, а тя, ма защо, ма не, ма чакай. Нито теб да води никоя, не искам в дома ми да аз води. Аз идвам да го взема, не идвам у вас. И къде ще го водиш? Като го вземеш, къде ще... Добре, къде ще го вземеш, като го водиш? Е, ще го заведе на люките пред блока, къде да го води? Но ти си видяла, че той душичка добър е и затова искаш да ми го отнемеш, защото ти си лисица, моето момиче. Чухте ли това? Чухте ли или нещо аз не съм наред? Чухте ли как я нарече? Значи е ясно, не е пияната баба лисицата. Лисицата е ето тая бременна кокомявка. Така де, лисица! Усещам те, казвам ти, усещам те. Да, и те съветвам те, казвам. Нали го нямаше вкъщи, бе, бабо? Тя не си дава сметка, че си най-вече на 30 години, не е бебе. А 30 ли аз без да искам преди малко казах, че е на 40? С мене е живота му, какъв е проблема? Аз нищо лошо не му правя. Да, бе, ти искаш да го заробиш, защото е душичка! Никога не си ме послушал! И точно затова няма жена. Знаеш, че не съм добре с нервите! Не се държиш като голям човек. Как като голям човек? Сега какво и казах лошо на нея? Добре, значи ясно е тук какво ще стане. Симо е на кръстопът, но би предпочел да живее с жената, с която може да прави джиджи-биджи, а не с ненормалната си пияна майка, затова се изнася. В първия си уикенд щастливите влюбени решават да отидат на басейн. Симо най-после ме послуша и се изключи телефона, от което имаме няколко дни почивка. Интересно, защо треньор по плуване избира точно това място, за да релаксира. Супер. Добър ден, госпожо. Какво? При сна ми просто. Къде? Свърши почивката, идва, ето. Кой? Къде отивате сега? Ето я, с някакво подобие на диагоналка. Точно се едно до сега е продавала царевичка на плажа. Миличек, да. Аз ще се оправя. Толкова ми е празно до тебе, моля те, Мони, върни се. Защо си си изключил телефона? Защото съм почивка, искам малко да се включим. Включи си го да ти се обада. Значи не можеш да му се обадиш, затова го издирваш къде е, да му кажеш да си включи телефона, за да можеш да му се обадиш. Така се прикупка. Какво не се обаждаш ти, бе? Я не се обаждаш ти. Мога ли не те питам, аз си кажа при сина ми. Майката го убеждава да се върне, той не иска да се върне, затова тя решава да му постави ултиматум. Качва се на трамплина и го заплашва, че ако не се върне при нея, ще скочи. Връщаш ли се? Не. Ради, слез, мога да стига глупости прави. Писта ми! Ето тук си сядам, ето си сядам, от тук няма да мръдна! Е, нали щеше да скачаш, какво стана, топки ли нямаме? Честно казано, страх ме беше, като се беше качила горе, пак беше пинала... Значи възрастната ти майка е пияна и ти си позволил да се качи там, откъдето наистина може да реши да скочи или без да иска да падне. Симеон проявява характер и не позволява майка му да го изнудва. В крайна сметка, тактиката му се оказва успешна. Еми успешна, ама малко рисковано. Не ми викай, майко, не си ми мой син, разбрали? Махай ми се от главата, изобщо. Изобщо. Добре, тука не сполучи нейния план, нека видим сега какво ще прави. Много си печелил на ванната. Мани! Мани! Ох, този дяволски глас. Мани! Майко, какво... Стига, бе. Какво правиш тук? Абе ти да не си 11 годишно чавдарче, дет си вика приятелите да излизат навънка. Чувани ме някакво! Майко, майко! Него ще
Леко, че ме удари, бе! Ама госпожо, вие сляпа ли сте? Тази остъклена врата е прозрачна. Вие можете съвсем ясно да видите как сина ви идва към вас. Видя ли как те намериха? Да, видях. Ах, каква е хрътка! Нека чуем нейното оправдание. Е, какво толкова съм направила? Исках само да си видя сина ми. Няма нищо лошо, мъчно ми е. Не мога да живея без него. Ма наистина е много добра актриса, чак на мен ми става жал, като я слушам. Ма она, заради нея не ме пусна. Да. Тя му е промила мозъка, тази вещица. Добре, вече не ми е жал. Просто толкова бързо превключва. Казах, злобна жена! Злобна! И сега си показа рогата! Не ме пуска! Как няма да ме пуска? Ами не, че искам да взимам страна, но когато тя дойде в твоя апартамент, ти също не я пусна. И втория опит е неуспешен. Той прибира майка си вкъщи, връща се да живее при жена си и всичко нормално. Но какво се случва няколко дена след това? Обаждат му се, че майка му, не слушайте, се я приели в болница заради... Симеон прекарва вътре около час, след което излиза с новини за майка си. Слава богу, няма щупване. И ти само това ли си се притеснява щупване? Доктора каза, че е добре, с изключение, че глезене ти е подут доста, заради което ще трябва да остане 2 дена в болницата. Да лежи в болница заради подут глезен. На мен ми се видя сега много кротка, дано така да продължава и занапред. Абе не знам, по средата на епизода сме, май няма така да продължава и занапред. Наречете го влогбок предикшън, но изненадващо за мен наблюдаваме една наистина коренна промяна. Мартинка, що не е за Мартинка? Мартинка, до вчера не искаше да я виждаш, сега Мартинка. Съжалявам, бях много изнервена. От какво по-точно? То си е добро момичето, обаче. Видя ли? 2-3 да. Дена като не си пила и всичко се променя. Еми така е в интерес на истината. Защото осъзнах колко е лошо така човек да е сам. И в болницата пълна с хора ли го осъзна това? Малко по-късно Симеон е докарал майка си пред блока и в квартал Банишора. Тук обаче ги очаква неприятна среща с хозяина на Румяна. Искам да напуснеш апартамента. Съседите, съседите се облакват от теб. Апартаментът е заприличал на кочра. 15 години я търпе тая Румяна. Този хазяин прилича на дядото от В небето. И така се случва, че Румяна е изгонена от апартамента си и къде мислите отива? Здравей, как си? Правиш ти тук? Ми реших малко да ти дойда на гости и на двамата, така домачня ми за вас. Без никаква причина. Еми той Мони като не иска да се прибере вкъщи, аз реших да дойда малко тук, да поживея и така да си бъда с тях, да си го виждам. Луда баба! Добре, нека видим колко ще се сдържа. Вижте какво става 3 дена след като тя вече живее с тях. Как ви се сбирите от сутринта, Руми? Жадна съм. Мика ти жадна, що не пиеш? Де да знам? Вода! Не, а с твоите бири те са безброя, аз вече съм се отказала и да ги броя. Престани да говориш така, безброй, аз не пия по 100 бири! Айде, почва се! Виждаш? Една биричка! Е как една? Пред тебе има 2 бутилки. Но ти нарочно искаш да ме предизвикаш. Моята блуза, чакай, че аз не мога да повярвам. Каква блуза, бе? Ти си ме пипала в гардероба ли? Каква блуза? Судена ми беше и съм се облякла, какво лошо има в това? Ми така е! Нарочно го правиш и после... Мами, майка ти така, вече ти казах! Изведнъж нещата не само си станаха същите, а даже май се влушиха. Мартина веднага се обажда на Симеон и го моли да се прибере вкъщи и да озъпти пияната си майка. Марти ми се обади, майка ми пак е правил някакви цирко, е отишъл в работата и... Добре, а този човек до кога ще го гледаме с тениската на Амстердам? Симеон ли се казваше? Да, Симеон решава да прати майка си при сестра и отново. Симеон с мъка успява да убеди леля си да приеме Румяна за известно време при себе си. Обърнете внимание на това, че с мъка я убеждава. Едвам се нави жената да те приеме... Мода е по-насъм, честно ти казвам. Представям си сега майка и ако е същата като нея. Чакай, да отидам до туалет. Чакай, сега ще ти кажа, чакай. Мони, здравей, моето момче. Как си? Добре. Еми, не изглежда същата като нея. Ти как си, кажи? Ами аз съм добре. Ще намеря там при един приятел, ще отседна за малко и така. Мони много прилича на Иван Манчев. Още като ми се обади, Мони, много се притесних. За това, че сестра ми малко е нервна. Трудно се оправям с нея. Но предпочитам да е при мене, отколкото да турмози децата. Ами тази жена не ми изглежда се едно Мони с мъка я убедил да приеме сестра си. Няколко дни по-късно Симеон си уговаря среща с адвокат. Добре, адвокат, вървиме към края, ясно. Има ли някакви други форми на заплаха, агресия? Ами има устни заплахи към приятелката ми, че ще изгори, че... Ама човека никога не си сменя дрехите! Същински християн! 2 седмици по-късно съдът гледа делото срещу Румяна. Адвокатът на Симеон дава последни наставления на своя клиент преди началото на делото. И майката ще дойде толкова път по-спокойна. Това ли доживя да ме довели?
влечеш тук пред съдилищата на стари години да ме излагаш, а? Майко, добре си. Казах ти, тая виновна, тая вещица. Е, така ли се бута бременната жена? Тая вещица е виновна, тая вещица. Да. Ел, толкова съм те отгледала! Такова ли бебе си родила? Нека видим какъв е изходът от това дело. Делото приключва. Румяна няма право да се доближава до жилището и до работното място на Симеон. Добре, възмездие. И разбира се, отива в клиника за алкохолици. Това е най-важното. Лечението на Румяна в клиниката за зависимости продължава близо 4 месеца. Добре, тук вече трябва да има някакво перманентно подобряване. Освен всичко останало, в клиниката Румяна се е запознала с човек, със сходна на нейната съдба. Гаджета! И много се радвам, че се запознах с Панайот. Той има същата съдба като моята, само че неговата дъщеря е починала. Еми това не е точно същата съдба като твоята. От тук нататък започвам нов живот. Радостна съм, весела съм, щастлива съм, доволна съм. Това всичкото е едно и също. И имаме хепи енд! А колкото до 60 годишната Румяна, в момента в който се преборва със своята зависимост от алкохола, тя осъзнава нещо много важно. Ние сме отговорни за нашите деца, само докато пораснат. Оттам нататък трябва просто да ги оставим да правят своите избори и да търсят своето собствено щастие. Добре, това беше епизода. Отново щастлив край, браво! Пак казвам, има още няколко дена от намалението в Мъци магазина в Кунданс. Ето тук може да видите всички намалени артикули. Това са всички артикули. Също да видите предишния клип, ето тук. И да се абонирате за Мъци канал за още подобни и всякакви клипове. И така, чао!